Администрацията на Министерството на отбраната и на структурите на пряко подчинение на министъра на отбраната от 1 юли ще бъде преструктурирана. Това реши правителството, като промени устройствените правилници и функциите на структурите на ведомството. Приетите промени са в изпълнение на постановление на правителството за повишаване на ефективността на публичните разходи. В резултат на реорганизацията, общата численост на Министерството на отбраната и структурите на пряко подчинение на министъра на отбраната ще бъде намалена с 378 щатни бройки. Преструктурирането предвижда освобождаване на администрацията от неприсъщи за Министерството дейности, които преминават в Изпълнителна агенция, военни клубове и военно почивно дело и във военно формирование комендантство. Дирекция Търговски дружества и отбранително-мобилизационна подготовка се закрива, като функциите й преминават към съществуващи административни звена. Създава се нова дирекция Проектно управление като специализирано административно звено за осигуряване на развитието на проектното управление в Министерството на отбраната. Обособява се и нова дирекция в Щаба на отбраната – съвместни съоръжения и координационни дейности, която ще поеме функциите, изпълнявани от отдел съвместни съоръжения и отдел офис на началника на отбраната, с цел концентриране на военната експертиза в едно звено и създаване на възможности за оптимизиране на дейността им. Функциите на дирекция инвестиции в отбраната се прецизират, а наименуванието се променя на отбранителна аквизиция. На дирекция логистика също се възлагат нови функции.